Много често се крием зад определени оправдания. И когато искаме да излезем от тази спирала, която сами образуваме, е много важно да знаем правилото за петте пъти защо. Питам един човек защо прави определени неща. Първия път той отговаря нещо по инерция. Втория път отговаря нещо по инерция. Третия път отговаря нещо по инерция. Истината идва на четвъртия или на петия въпрос защо. Защо го правиш? Ако искаме дългосрочен план да излезем от спиралата, която създаваме, е добре да се зададем този въпрос. Пет пъти защо? Защо работя тази работа? Защо работя тази работа? Пет пъти. И на четвъртия, на петия път ние ще получим реален отговор защо го правим. А всъщност е изключително важно човек да знае защо прави определени действия. Много пъти сме дискутирали в канала, че определените решения ние ги взимаме спрямо традициите, които сме наследили, спрямо средата, в която сме израснали, образованието, което имаме. И е много важно да можем да се зададем пет пъти въпроса защо, за да получим истинския отговор защо правим определени неща. Само единствено тогава ще сме чисти към себе си и ще можем в дългосрочен план да знаем каква е първопричината на това, което ние правим. Това е много полезно начинание за всеки един човек, който иска да се развива. Ако искате да подкрепите канала, ударете един палец нагоре или напишете коментар. Защо гледате този канал? Задайте този въпрос и го напишете в коментарите. За хората, които не ме познават, се казвам Цветан Радушев. Това е моят канал за бизнес и за търговия. Надявам се това кратко видео да ви е било харесало. Ако това е така, подкрепете ме и не пропускайте да гледате ето този подкаст. Благодаря ви!